Здравейте! Днес искам да ви кажа, открих начин как да създавате своята реалност. И стана много случайно. Какво се случи? Беше късно вечерта и валеше сняг. Беше натрупало по всички коли. И аз излязах да почистя, защото знаех, че ако не го направя сега, утре сутринта всичко ще е замръзнало и ще ми се скършат ръцете от търкане и блъскане по този сняг и лед. Така. Излязах, почистих си моята кола. Не беше много трудно, защото снега беше пресен. Да, изискаше някакви усилия, но го направих бързо. И се замислих, колко щеш да е яко, ако има някакъв човек, който да ми чисти снега и тук всички коли на комшиите да не ги изчиства. И му озари една мисъл. Що да не бъда аз този човек? Що да не го направя аз? И бум, хванах се, за 15 минути имаше 4 или 5 коли, опатках ги всичките, изчистих ги и стана супер. И се замислих как тия хора на другия ден ще слязат готови за битка с снега и леда и ще си намерят чисти колите и ще се изкефат. И всъщност по този начин, вместо да чакам, аз създадах сам своята реалност. Затова моят призив към вас е: не чакайте да направите добро. Не чакайте да се появи доброто. Бъдете вие доброто. Ако искате нещо да се случи, направете го вие. Случете го вие. Благодаря ви и успешен ден. Чао!